Video games. Without video games. В смисъл в Техеран. Техеран. Да, не. Когато слушам музика на немски, Лиадзе. Напиши Лиадзе. Кажи направо какво значи. Човек, който пее на немски. Не, някакъв човек, който пее на немски. Има някакво такова... Това е... Говориш за усещането на езика в текста на музиката. Лядзе. Кой е Лядзе? А? Аджева. Ашко се. Това зъбче много ми харесва. Зъбчето ми харесва. Човек, другите ми зъби се изтъркаха, то се е от метала керамика. И сега изглеждам се едно, че нямам зъби, като цигани. А също те са изтъркани, нищо им няма. Денчо, искаш ли да ти кажа една история, дето ще те въдуши? Слушаме. Ами лягам си. Лягам си да спа. Преди да си лягам да спа, ми дава риба, да ям риба. Аз всъщност да ям риба ми е вкусно, обаче ми е странно. Едно такова ми е странно. Да ям риба ми е странно. Разбираш? Странно ми е. И ям риба. Ям риба. Колко риба изяде? Цяла. Цяла риба. Това е добър отговор. И се събуждам в един момент. Аз това, което ще ти разкажа, ти го разказвам, защото ти ще си човек, който ще ме разбере. Друг човек няма да разбере. И се събуждам. Тук нещо ми е добре. Нещо не ми е добре тук. Не ми е добре. Пусто. Не ми е добре. И какво? Не ми изядох риба. Ами да. Не обичам риба. Да. Ох. Лошо ми. Да не би да си ял риба в угла. Изядох риба. Това, което ти разказвам, е много сериозно. И изядох риба. Опитвам се да глътна, не става. А ти през това време спиш? И пише трева. Това е ясно, нали? Обяснявам, защото до голяма степен. И не ми е добре. Ама рибата е виновна. И сутринта отиваме на доктор. Някакси се не става така. Трябва да отиваме на доктор, нали? И отиваме на доктор. Знаеш какво става? Докторката
поглежда вътре, казва, тук има нещо. Има нещо. И продължава да гледа и казва, има нещо. И вследствие изважда чинето. Е това чине, дето е горно чине, виждаш, горно чине, то влязло вътре в гърлото. Това е почти цялата риба. Аз не си въобразявам, че е възможно в гърлото ти да влезе едно такова нещо. Аз не си го въобразявам в фантазията ми. И си представи как тая жена го изкара това чине от моето гърло. И ти все още си жив. Това е доста по... странно бих казал. Диляй, защо си взяла рибата? Той всъщност е. Глътна с цялата риба ли? Ако ти ми направиш една риба, каква ми е опция? Ако ти ми направиш една риба, Това значи да ти направя риба. ами да ми изготвиш риба и да ми кажеш, Диляй, направихте една риба. По принцип зависи сега. Различните размери риба се готвят различно. Може да се филетира напречно по гръбнака, може да се филетира надлъжно по ребрата, може да се пържи цяла риба, ако е малка, може да се задуши, може да се направи на рибена чорба. Ти ми демонстрираш си. Закарате, добре, трябва. Моля? Да плати ли изгледаме? Да. Да платим още няколко пъти. Вече платихме. Що плати? Аз ли? Да. Аз да платя. Не ти. Не, ти вече плати. Аз най-много да ти цапна един мук и да мукнеш. Идиот. Кога платих, бе? Всичко е наред. Не, идиоти, но ти си платил. Да, ти плати всичко наред. Не, ти си платил. Диляй, трябва да пием и да ходим. Тоест трябва да пием. Не, трябва да ходим по-скоро. Може и да не пием. Не, трябва да пием. Так дъжда спря, аз трябва да се проверя. Дъжда спря. Трябва The да пием. rain is over. Трябва да пием. Не, ще ходим. Аз ще пия съм. Те. На. Да. И казах какво това. И мисля, че на главата на Генчево влезе нещо. Айде, чао. На здраве. Много давно не съм с обществото. Много се радвам. Не те въодушевление да бъде нещо, само тъй.
Къде ще гледам? На 2 минути. Това си е там ли? Генчо, полициш на селство. Как да бъдат поличен сега? Да си зареже бирата и да ходим. Не, не, бирата.